Здравейте, аз съм Маги Сидерова, а вие сте с Сексологи по Код Фешън ТВ. В това така пикантно и любопитно предаване ви срещаме с популярни личности, които имат какво да кажат директно по темите за взаимоотношенията и секса. Тук сме не само провокативни, но и полезни за нашите зрители. Днес влизаме под завивките и умовете на двамата ни госта. Ще ми гостуват Еленко Ангелов и актрисата Яна Огнянова. Какво прави един мъж щастлив е темата, в която се впускаме. Важи ли тук шеговития стереотип за 70-те неща, мусака и 69 или мъжът е много повече от храна и секс? Предстои да видим. Здравейте, господин Ангелов, Еленко. Много ми е драго да те посрещна в студиото на Сексологи, да разнищим това сложно уравнение 70-те, стереотипа за 70-те неща, де-факто 69 плюс 1 мусака, да, равно на 70-те неща. Добре, кажи ми, моля те, ти от какво не би се отказал? От мусаката или от 69? Сега ще видя какъв. Аз малко преди да започнем ти казах, че от детската градина, да, и виждам как се завръщат такива лавчета, мъжки, пущиняшки, оригинални, и това е от, така, от крилатите фрази, които се завръщат, и за тебе е ново, нали? Много. Че мъжете обичаме. Ново. Аз не съм млада, това да, трябва да е от моето, но не съм го чула, между другото, и сега се сблъсках с него. Даже много така смешно попитах редакторката, бе, добре, няма ли обяснение тук, какви са 70 неща, аз виждам само мусака 69, цял нали? Цял екип е мислил. Цял екип е мислил, но не, наистина, базираме се на това и какво всъщност харесват мъжетета. Затова и първия ми въпрос е от защо да се отказвам? Мисълта ми, че хората, които го чуват за първи път, той в оригинал горе-долу, от моето време, наистина от детската градина го знам, че мъжете харесват 70 неща, нали, мусака и... 69. Да. Добре, не, ето питам те. Отнеми време, за да го проумея, нали? Да. Затова говорим. Естествено. Затова те питам ти от какво би се отказал. Ма от нищо не искам да се отказвам, защо трябва да се отказвам. Защото те изправям пред изпитания, разбираш ли? Изправима както си искаш. Искаш си радвам, и мусака и 69. Съм изправен, но винаги си взимам допълнително от мусаката и от второто. Колкото се може повече, как ще се отказвам. Наистина ли най-прекия път до мъжкото сърце е храната и секс? То е клише, защото работи. И двете неща са физиологични нужди. Работна моя хипотеза, едни от нещата, с които сме се подлагали да дойдем в тази реалност. Така, защото в тези човешки тела можем да изпитаме неща, които чисто духовно или предполагаемо енергийно тяло няма да можем да изпитаме. Говорим за прекрасното сливане на две същности по време на секса. Това е хубавото, че при хората то не е основно задължително свързано с продължаване на популацията, а за сливането на две в едно. Може би и само души за и тела. Точно така. Да.